Компанията, която в момента управлявам, е част също от холдинга Age Capital. Тя се казва Unique Estates и е специализирана за продажба на луксозни, уникални имоти в България. Освен това, само да ми... Може да е тук. Компанията предлага луксозни услуги за специални клиенти. Това, което правим, пазар за недвижими имоти се лимитира и трябва да има една определена услуга за определена компания, която да обслужва определените изисквания на дадените клиенти. Както колега от Фортун, те обслужват клиентите, които са за бизнес имоти. Ние обслужваме клиентите, които искат да задоволят своите изисквания и да си купят луксозен дом. Като той не е задължително да бъде скъп, трябва и нещо специално. На нея е стандартният апартамент, който виждате, че на всяка всичко построено с много стандартни неща. Освен, че Unique Estates е част от Age Capital, от една година имаме удоволствието да сме членове на една от най-големите организации международни. Аз съм донесла по-късно списание, после ще ви го пуснем да го гледаме. Christie's Great Estates. Christie's е много известна като акционна къща. Те продават най-луксозните предмети в света, но освен това те продават и луксозни имоти. Тъй като това, което казват, там където са луксозните предмети са подредени луксозни къщи. Това са едни същи хора, които търгуват с луксозни предмети с тези луксозни къщи. Сигурно задавате въпрос, защо ще обсъждаме този луксозни имоти. Каква е разликата, но повярвайте ми, това е по-много различен бизнес. Както е бизнеса с бизнес имоти, с жилищни имоти, това са отделен бизнес. Как да обслужим тези клиенти да бъдем успешни?